Как се казвате? Петра Йотова Нанова. Откъде сте? От Горен Дъбник родом, а пък тук живеем. Тук е. Живееш. Преди колко време те преглеждах? Преди 10 дена? Толкова. Петък идва. Да. Имаш и силен сърбеж по кожата? Имах, да. Добре. Как се усещаш и ти? Сега нямам. Сега нямаш? Няма. А преди страшен сърбеж имах. Страшен сърбеж, да. По кожата? Да. Така. Косата ми взе да пада. Така. Добре. Аз ти открих, че имаш камъни в злъчката, нали така? Да. Но не ме боли. Добре. Изкара ли камъните? Ами, аз и много изпражнения, не, ще ме извиниш за израза, ама не изкарвах, защото пък и не ядех много. Добре, спря ли да сърби кожата? Спря. Сърцето? По-добре ли? Сърцето няма сега, не чувствам нищо на него. Сега. По-добре. Да. А преди да стягаш? Стягаше ма и една вечер, откъкто излах. Да. Тук пак ме стягаш. Добре. Сега остава да лекуваме краката. Дай да направиш жив и здрав, па не знам как ще се отблагодаря. Ти най-най... Преди можеш ли да сгъваш крака? Абе сгъвам го с болка, сега по-нема боли. Сега вече? По-нема боли. Ама го сгъваш? Сгъвам. А преди не можеш? Сега скърца ли? От 9, 2, от 1 и половина чакаме. 2 часа там до полета. Добре. Да съм стоя.